И добродошли днес на новото видео, къде ще днес ще снимаме една игра, която се вика Angry Grand Run. Сезон, че вчера ще беше видео, но беше в нова година, така да, днес ще снимаме. Близо сме до 50 субскрайбери, ви благодарам. Пишете, че за къде утре ще бъдем много деца. Може паркур, някой влог, така нещо. Еве. Сега да се инсталирате. Имам и друга игра, но да изиграме две епизоди от това или три. И... Дечки, сутра го мръдате телефона за вас, е. Тук джам да покажа, добро. Играл му съм я забурял. Добре, за мисъл. Ти трябва и 10 лева да даде. Може да скукнем. Как трябва, па? Що е? А, колко имам? 30. Добре. Се ръкем после повторно, но пак зарадиме с друг рекорд. Да, няма снимаме. И за паник ке снимам, може. Сабот. Още една се скрива, пак правим Q&A, пишем и предизвици и прашаме. Не го свъгим, ло! Иди промъжеш, три да майка, три да срехи. Добре. Изачи... О, го помина! Пъти гейминг снимам от злого, бе. А, не, ама пак. Како? Сега ще не изборам, за да ме гласат. Айде видим, да бувам, да бувам! Yes! Добре! Ух! Це по-интересно. Ну, лесно. Ух!
Oh, Grishka. Moro. Где-то пойдет скоро время. Цура куплю номер. Кой метро Ален. Ален. Deci eu asta nu se potășcă, potășcă. Ei, doar greși că pezut. Nici eu. Все две партии выиграли толк. Фауэ за 39 субскрайберс. Три годика пойти видеть правому година. През годната година почнах дори в юли. О, не прескокна. Ех. Я уже на... Он и погрешил. А, еще на щитоку. Это реально без пугаш. Не возьму. Още две букви не фала до дола. Сборче. Още една буква вземе. И цел сборчки бе. Гледате ми кочи. Айде. И се надявам дека ви се допадна видео, ставете лайк, колко не дислайк, не забравяйте да се абонирате, се гледаме на народно видео утре. Чао!